Здравейте, симпатяги, чапкънчета и чапкани и беладжии! Продължаваме с нашето четене на Снежната кралица от Ханс Кристиан Андерсен. Превод от датски Светослав Минков. Част 8. Както може би сте се досетили, днес аз съм Северен Елен. 6-ти разказ. Лапландката и Финландката. Те спряха пред една малка бедна колиба. Покривът ѝ се спущаше чак до земята, а вратата ѝ беше толкова ниска, че човек трябваше да пълзи, за да мине през нея. В тая къща нямаше никого, освен една стара лапландка, която вареше супа при светлината на лоена лампа. Северният Елен и разказа цялата история на Герда, но преди това разказа своята история, защото мислеше, че тя е много по-важна. Герда пък бе до толкова измръзнала, че не можа да промълви нито дума. «Ах, вие горките!» рече лапландката. «Вие имате още много да пътувате! До Финландия има повече от 100 мили път! Там се намира летният палат на Снежната кралица. Там тя пали всяка вечер бенгалски огньове. Аз ще напиша няколко думи върху сушена кожа, защото нямам хартия, и финландката, която живее по уния места, ще ви каже какво да правите». Когато Герда се постопли и утоли глада и жаждата си, лапландката написа няколко думи върху една суха рибена кожа и, като каза на момичето да я пази добре, привърза го отново за гърба на Елена и Еленът изскочи навън. Хръст, хръст, хръст! Носеше се из въздуха. Цяла нощ върху небето пламтеше чудното северно сияние. Най-сетне те пристигнаха в Финландия и похлопаха на комина на финландката, защото тя нямаше врата на колибата си. В нейното жилище беше толкова горещо, че жената седеше почти съблечена. Тя свали набързо дрехите, ръкавиците и обувките на малката Герда, за да ни бъде много топло. После сложи късчелет върху главата на Елена и започна да чете това, което бе написано на рибената кожа. 3 пъти прочете тя писмото на лапландката и го научи наизуст. Сетне, пусна рибената кожа в котлето с супата, защото кожата можеше още да се яде, а пък финландката не обичаше нищо да хвърля. Сега Еленът ѝ разказа най-напред своята история, а после историята на малката Герда. Финландката мигаше с умните си очички, но не казваше нито дума. «Ти си много умна жена!» рече Еленът. «Аз зная, че ти можеш да вържеш всички ветрове на света на една нишка. Когато морякът развърже един възел, духва по пътен вятър. Ако развърже втория, вятърът става по-силен. А развърже ли третия и четвъртия възел, тогава се дига такава буря, че дърветата в гората се изкубват из корен. Не можеш ли да дадеш на това малко момиче такова питие, от което то да получи сила за 12 юнака, да отиде при Снежната кралица?» «Сила за 12 юнака?» каза финландката. «Каква полза от това?» И тя отиде при окачената на стената полица, сне оттам
една голяма навита кожа и я разгърна. Върху кожата бяха написани някакви чудни букви. Финландката ги зачете, а от челото й потекоха едри капки пот. Но Еленът започна да я моли отново и малката Герда я погледна с такива тъжни, помътени от сълзи очи, че жената примига, изправи се на нозете си и заведе Елена въгъла, където му сложи късче пресен лед на челото и му прошепна. Вярно е, че малкият Кай се намира още при Снежната кралица и се чувства там много добре. Той си мисли, че на света няма по-хубаво място от нейния палат. А причината за той са само две стъклени зранца, които са попаднали в окото и в сърцето му. Докато те не бъдат извадени, той не ще може да стане като другите. И Снежната кралица ще има винаги власт над него. Но ти не можеш ли да дадеш на Герда нещо такова, което би унищожило властта на Снежната кралица? Аз не мога да й дам по-голяма сила от тая, която тя вече има. Не виждаш ли колко голяма е нейната сила? Не виждаш ли как и слугуват и хора, и животни? Как тя е пребродила боса целия свят? Ние не можем да й дадем сила. Тая сила се крие в нейното мило и невинно детско сърце. Ако Герда сама не стигне до Снежната кралица и не извади стъклените зранца от окото и сърцето на Кай, тогава и ние не ще можем да й помогнем. На 2 мили от тук започва градината на Снежната кралица. Отнеси там малката Герда. Остави я до големия капинов храст, който се червенее в снега, и се върни веднага тук, без да приказваш много. Като каза това, финландката качи Герда на Елена и той побягна с всичка сила. А хубавките ми, ръкавиците ми! Завика малката Герда, като усети острия студ. Но Еленът не смееше да се спира и тичаше все напред, докато най-сетне стигна до големия капинов храст. Тук той остави Герда на земята, просълзения целуна по устата и се понесе като стрела назад. Бедното момиче остана самичко, без обувки и без ръкавици, сред страшната и студена финландска земя. То тръгна нататък, а насреща му се зададе цял рояк снежинки. Но те не падаха от небето. Не, небето беше съвсем ясно и озарено от северното сияние. Снежинките тичаха по самата земя и колкото по-близо идваха, толкова по-големи ставаха. Герда си спомни колко хубави и едри бяха те, когато ги гледаше през увеличителното стъкло. Но тия тук бяха много по-големи и страшни. Те бяха живи. Това беше предната стража на Снежната кралица. Едни от снежинките приличаха на громадни грозни таралежи, други на стоглави чудовища, трети на малки бели мечета с настръхнала козина. Но всички бяха ослепително бели, всички бяха живи снежни парцали. Студът беше тъй силен, че Герда можеше да вижда дъха си, който излизаше из устата й като дим. Той дим
ставаше все по-гъст и по-гъст, докато най-сетне се превърна в мънички човечета, които изведнъж порастваха, щом докоснаха земята. Всички имаха на главите си шлемове, а в ръцете копия и щитове. Техният брой се увеличаваше все повече и повече, и когато Герда се огледа наоколо, край нея стоеше вече цял полк от въоръжени войници. Те пронизаха с копията си страшните снежни парцали, които се разкъсаха веднага на хиляди частици. Сега малката Герда можеше да продължи смело и спокойно пътя си. Войниците милваха ръцете и нозете й и Герда почти не усещаше студа. Така тя стигна до палата на Снежната кралица. Това е краят на днешния епизод. Довиждане за сега и късмет!